кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Традицията продължава. На 7 май ще се проведе общоградският поход до връх Конгур. Организатор е туристическо дружество Калабак Петрич. Походът се провежда от 2009 година насам и е най-масовото организирано изкачване на този връх в планина Беласица. Този общоградски поход води началото от 2009 година. Значи тази година ще бъде 14-та година подред, както се провежда. Всяка година го провеждаме по едно и също време, в зависимост от това кога ще се падне Гюргьовден, в събота или в неделя. Значи каним цялата общественост, главен организатор сме ние, туристическото дружество, което ще рече, че поемаме отговорност на хората, които искат да се включат в похода, да ги извозиме до някъде, за да може да се улесни, защото все пак това е поход общоградски, хора, които не са туристи, хора, които обичат планината, ходят из планината, но не са туристи. И за тяхно облегчение сме подготвили превоз, който ще занесе хората до между двете хижи. Значи оттам нагоре още 3 часа ще бъде самия поход до върха. Да, с нормално темпо. Навръщане ще се отбием през хижа Беласица. Там ще има подготвен обяд за всички участници в похода и всичко това ще бъде безплатно. Много хора, на които казвам заповядайте на похода, питат колко ще струва билета на автобуса. Не, билета на автобуса се поема от туристическото дружество. Значи всичко е безплатно, стига да има желаещи хора, които да дойдат, да се включат в тази организация. Поканени сме деца от училищата, от Кочума Вродиев са заявили участие, че ще дойдат. Господин Стоилов с неговата групичка около 10 деца. От училище Въпцаров също очаквам Нери и Анжела да видим колко деца ще има. Гоце Делчев поканихме, Ники Пиргов, но за голямо съжаление каза, 2-3 деца само са изявили желание, но няма значение. Важното е, че ще има деца. Поканили сме колегите от Сандански, от Кресна, от Гоце Делчев. Те също, колкото човека могат, ще дойдат, ще се включат в похода, като искам да обявя часа на тръгване на самия поход, защото днес ми звъняха много хора и питат в обявата на общината, където е публикувана програмата, има и похода и за начален час писало 9 часа. 9 часа е късен час. Абсурд. Ние за това време не може да се качиме до върха и да слезем, естествено. И за това началото на похода е 7 часа. 7 часа пред входа на стадиона ще има автобуси, ще има леки коли и оттам нагоре ще се предвижат хората. А за всички деца, които ще присъстват на похода, имаме малка изненада. Като се качат на върха, там ще видят. Ще попълним отново летописната книга, която... Тя се води стриктно през всичките тези години. Да, задължително. Значи началото е 2009-та. Господин Дремджиев постави това начало. Ние следваме неговото дело и не пропускаме нито една година. Миналата година, въпреки пандемията, имахме 101 души. 101 души миналата година са участвали на 9.5.21 година. Най-малко имаме 51 човека 2020 година, когато беше пандемията. Общоградският поход до връх Конгур е част от събитията в програмата за отбелязването на празника на Петрич 6 май. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.